Здравейте, приятели! Как сте? При вас вече е 11:06 минути. Повечето от вас може би спят, а други се приготвят за лягане или правят вечерния си ритуал. Много е важно всеки един от нас да има вечерен ритуал, който да му помага да заспива по-лесно. Особено хора, които имат проблеми с съня. Има адски много информация и в нашия сайт toosportforlife.com и в YouTube каналът ни, моя YouTube канал Кирил Райков за съня, как да подобрим съня, особено пък за спортисти. Ако сте спортист, съня е от изключително значение. Има изследвания, които доказват, че само един час сън по-малко, да кажем, ако спите 8, а пък сте спали някой вечер 7, че риска от контузии се увеличава драстично. Така че хора, сънят е може би едно от най-важните неща, особено при спортисти, като цяло при всички хора. Аз лично имам различни ритуали, които правя всяка вечер преди да легна. Едно от нещата е да блокирате ето тези светлини горе. Това е изкуствена светлина, синя светлина. Не знам дали ме видяхте скоро с новите ми очила, ни оранжеви очила, които блокират синята светлина, която е изкуствена и изпраща сигнали на зрението и на мозъка, които са грешни. Вечерта, когато имаме такъв тип светлина вкъщи, тялото си мисли, че е ден. Тялото си мисли, че е обяд и изпраща стресови хормони, защото през деня ние трябва да бъдем под стрес, за да може да си изпълняваме задълженията. Нали, под стрес не ме разбирайте твърд много стрес, просто хормони, които действат, адреналин, кортизол и така нататък, които действат в организма да бъде активен. Така че вечерта е много важно да спреме тези светлини, особено преди лягане, един час преди лягане, по-така замъглена светлина, особено нещо, което е повече като към оранжева светлина. Аз и Лили имаме хималайска сол, лампи с хималайска сол, които са много хубави и имат тази естествена светлина, оранжева, все едно е залез. Също помага. Хубаво е да имате такива светлини, особено в баня туалетна. Ако ставате вечер, ако вечер се събуждате през и отивате до туалета, да кажем, е много вредно за съня да сте с ярка светлина. Така че може да носите тези очила, които аз ги имам, или просто да сте на затъмнена светлина, за да не изпращате тези сигнали към организма. Мелатонина е много важен хормон, който отговаря точно за отпускането и за други процеси в организма, който се отделя в определен период от време, между 10-12, има изследвания показват, че се отделя в големи количества, заедно и ендорфин и така нататък. Така че дано сте направили вечерния си ритуал, разтягане, мачкане с ролка преди лягане, много полезно. Също така да не се храните прекомерно преди лягане. Музика, релаксираща музика. Аз лично имам различни музики за медитация, които така стимулират мозъка да отиде в правилната вълна. Мозъка има различни вълни, на които работи. И зависимост от вълната, в която е мозъка, ние сме или в дълбок сън, или в лек сън. Това се казва цикъла на съня. И затова ние се опитваме да влезем в дълбок цикъл. Алфа, бета, гама, делта, мозъчни вълни. Пак правил съм такова видео в YouTube, и ако не се лъжи, в сайта имаме статия. Така че това е, да спиме на максимално тъмна стая, да бъде по-студено, за да може да отпускаме тялото. Също така по-студената температура в спалнята помага и за горенето на мазнините. Аз лично си слагам и такива черни маски, които ми помагат, особено тук в Америка. В стаята, в която живея, отвън винаги има светлини и аз ако не съм с тази маска, постоянно се събуждам, така или иначе. Аз имах големи проблеми с съня, когато бях около 20-те години, играех професионално баскетбол, имах проблеми с съня и с доста работа подобрих качеството на съня си. И този ритуал много им помогна. Друго много важно нещо за подпомагане на качество на съня е да имате бележник. Да пишете неща, които са случили през деня, неща, които сте благодарни през деня, неща, които искате да свършите на другия ден, за да изкарате тези мисли от главата ви и да легнете с изчистено съзнание.
много важно нещо, много хора го пренебрегват. Аз самия също го пренебрегвах дълъг период от време, но всеки път, когато използвам бележника и напиша някои неща на лист и ги махна от главата ми, се спя по много по-добър начин. Друго нещо, което е много важно по време на съня, и хора, които имат проблеми с хъркане, апнея и така нататък, знам, че ще ви прозвучим доста наухничево, но това е да си залепите устата с... сега малко по-агресивно, ако имате тейп или някакво тиксо. Аз лично ползвам, има специални лепенки, от Америка ги поръчвам, специални лепенки, които са доста щадящи за устните, специални лепенки, които ги слагате на устата и спите с затворена уста. Повярвайте ми, това за хора, които хъркат, хора, които спят с отворена уста, е може би най-доброто нещо, което може да си направите. Съня е по много по-различен начин. Тотално си променяте начина на съня, защото ние трябва да спим и да дишаме през носа. И хора, които са с отворена уста, не са възстановени като хората, съня, качество на съня не е толкова хубав. Така че пробвайте с максимално така... нежен тейп, не тиксо, а има и такива хартиени тейпове, като хартиено тиксо, което е доста по-лесно. Или просто вижте тези страпчета, ще ви мога да пусна някъде линк, или просто ще направя едно клипче с моите страпчета за сън, наистина много помага също. И така, съня, много важен за дома. И качество преди всичко, качество преди количество. Може да спите 7 часа, дори 6,5, строго индивидуално е, но трябва да спите качествено, да бъдете в дълбок сън, да има между другото и програма, която ползвам, казва се Sleep Cycle. Тази програма следи съня ви. Също така и часовника ми, Garmin часовника ми, знаете, че аз ползвам Garmin Fenix, най-добрият спортен часовник на пазара, също контролира качеството на съня и в зависимост дали се въртите много, на сутринта може да контролирате колко пъти сте се будили, какво е била, т.е. колко дълбоко сте спали. Sleep Cycle е програмата и разбира се, че някои смарт часовници също могат да го правят, но моля ви, изключете всичките видове Wi-Fi сигнали, когато спите, особено с телефона. Аз винаги спя на самолетен режим, без никакъв Wi-Fi, Bluetooth също. Сега Sleep Cycle програмата, която ползвам, тя ползва микрофона, така че микрофона е пуснат през цялото време, а телефона е под завивката. Може и това да ползвате. Но много е важно да спите някъде, където няма Wi-Fi сигнали, които действат на организма. Електромагнитни полета, така наречените електромагнитни полета, също могат да действат. Тъмно, студено, масажи, разтягания, храна лека, да не идете преди, непосредствено преди лягането. Така че това беше бързото включване за съня. Между другото исках да говоря за какво ще тренирам тази седмица и какъв е плана ми, но ето видеото стана качество за съня, полезни съвети как да спите по-спокойно, по-качествено. Пак има такова видео в YouTube и в Instagram. Ако имате още въпроси, стреляйте, пишете. Когато се включвам лайв, пишете отдолу по един коментар, за да видя кой е, за да видя кой има интерес. В момента Ангел Лозанов ми дава палец. Благодаря ти, Ангеле. Ще продължавам да правя интензивни видеа. Имам над 100 изисквания, над 100 различни коментара, които съм си записал за различни видове видеа. Ще се опитвам поне в седмицата веднъж два пъти да правя видеа. Другата седмица, когато се прибера в България, стартира моя камп за баскетбол за деца от 10 до 18 годиш, от 8 до 18 годишна възраст, така че не знам дали ще има много време там, защото е доста интензивен камп и сме от сутрин до вечер с децата, но и там ще се опитвам през тези две седмици от 4 до 17 август да правя някои видеа, които да ви бъдат полезни. Така че продължавайте, хора, пишете, коментирайте, споделяйте, бъдете активни, благодаря ви за което, аз ще продължавам да ви отговарям да правя тези видеа. Ако ви е харесало видеото за съвети за качествен сън,
ударете един палец, коментирате отдолу, браво Коуч Кей, продължавай в същия дух и до нови срещи. А сега ще започвам да загрявам, днес ще тренирам, тази седмица набързо само ще ви кажа, че имам само 3 дни, четвъртък лета към България, така че съм решил да тренирам бутащо, дърпащо и цяло тяло. Тоест, бутащо цяло тяло, дърпащо цяло тяло и в сряда ще бъде цяло тяло. Тоест, днес ще правя само бутащи, клякания, лежанка, раменни преси, български клекове и така нататък. Утре ще правя дърпания, тяга, гребания, набирания и така нататък. И сряда ще бъде микс. И в сряда, между другото, ще бъде леко, с леки килограми, повече обем, интензивност и ще завърша с кръгова тренировка. Така че това горе-долу набързо за тренировъчния ми процес тази седмица. Четвъртък летя, петък съм в България отново, така че няма да правим лайв при мен да е слабята, при вас да е вечер. Спирам да говоря, понякога се отвейвам. И така, лека вечер на всички в България и, както казва скалата, the hardest worker in the room.